Здравейте на всички, аз съм Клади и днес искам да ви покажа моята кандидатура за сервера Brothercraft. И тази кандидатура не стоях доста дълго, към 2 дена, защото ме мързеше да стоя дълго, но то ми дано ти хареса. Дано ти хареса. Не знам дали е много хубава, но сега ще видим. Да, това е кандидатурата. Един темпъл, който превърнах като дворец, нещо подобно, но има малък проблем. Има два темпъла. Просто се направете, че не виждате от тази страна по-натам. Само първият темпъл. И този покрив не знам защо е така. Просто изглеждаше празно. И тук малко промених, бутнах страната едно блокче навътре, за да сложате тайлите. И тук, пък тук сложих обърнати стълби, които са притържани от две дървета и една от стълба. И една бърч врата да се връзва с сандстон. Тук няма нищо, но насам има доста голяма стаичка, която също не е заведена, но има стъкла, от които може да се види. И това не са панели, а са стъкла. Тук нищо много не се вижда, но както и да е. И най-якото от тази къща е терасата, която е просторна. И има горе-долу яка врата. И от тук може да се вижда, но не може да се излиза. Това като цяло беше кандидатурата. Надявам се да ме приемаш. И да. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, не забравяйте да се абонирате. И чао!